Любимата ми втора употреба с марковите стоки е на нов адрес. Адресът ще бъде изписан в описанието на това видео. Отново открих много нови и интересни марки, които може да видите в видеото. Дрехите в магазина са организирани в 3 ценови класа, като можете да се ориентирате по черния, белия или кафявия етикет. Дрехите с черен етикет са на стойност 20 евро, тези с бял етикет 12 евро и тези с кафяв етикет 8 евро. 12 евро за тази жълта жилетка на Лакоста е абсолютно нищо, предвид какви са оригиналните цени в магазините им. Магазинът ще присъства и на секонд-хенд базара на In-N-Out в НДК в събота, така че не забравяйте да ги посетите и там. Отново имаше страшно голямо разнообразие на дрехи и марки. Тази рокличка много ми хвана окото и тази също и беше с етикет, а цената й е просто невероятна. Това гащеризонче на Зара също много ми хареса за лятото. Или пък тази светло-синя риска с бродери, която беше на непозната марка за мен, но пък 12 евро за чисто нова риза беше страхотна цена. Тази рокля за някое слабичко момиченце просто ще стои перфектно. Отново една пола на Зара и свичър на Emporio Armani. Отново си харесах тази червена тениска за лятото. Показвам ви и тази супер секси рокля на Зара за само 12 евро. Имаше огромно разнообразие от дънки, панталони във всякакви размери. Аз страшно много се влюбих в този дълъг и супер оверсайз тренчкот, както и в това аутфитче, което си сътворих в магазина. Нещо съм на бяло-розова вълна, защото и този аутфит супер много ми хареса.